Как звездата на британския поп Роби Уилямс поздрави националите ни по волейбол и коя е Гери, момичето, на което краля на забавлението посвети песен, ще ви разкажем след минути в емисията. Премиерът в Плевен заради водната криза, Росен Желязков се ангажира следващото лято режимът в града да отпадне. Още двама министри се включиха в заседанието на кризисния щаб с уверение, че за нова година се предвижда чешмите да пресъхват само нощем. Може още следващата седмица обаче да се искат нови оставки, прогнозира властта. До година Плевен няма да е на воден режим, заяви премиерът. Желязков посети част от шахтовите кладенци, от които се търсят нови количества за града. Ние тук в момента залагаме авторитета на правителството с това, че този въпрос трябва да бъде решен. Ние воюваме с природата, но първо трябва да отвоюваме безхаберието на институциите от последните години и да покажем, че те могат да работят. Режимът вече е намален с 2 часа и хората имат вода по 4 часа сутрин и 4 вечер. Стана ясно по време на кризисния щаб. Вече близо 2 месеца стоиме в тази мизерия. От миналата година бяхме по 16 часа без вода. До момента какво се промени? 70% от вътрешната мрежа ще бъде подменена, за да спрат течовете, увери и регионалният министър. До нова година дневният режим в Плевен да приключи. Т.е. да имаме в най-лошия случай само през нощта режим. Търсим решение на един проблем, който ако в момента не е чак толкова мащабен, то има перспектива наистина да се превърне в много сериозен проблем за България. И ние сме призвани в момента да намерим решение. Властта посети и Велико Търново, за да разсее спекулации, че и там ще бъде обявен воден режим. Язовир Йовковци в момента е на 52% от полезния си обем. 97 лева или без промяна и тази седмица остава стойността на потребителската кошница за изминали